Здравейте хора, аз съм Дотра Лорд и днес в бъда PvP. В момента вотнах и виж колко работи взимате с вотните и сега взимате и 4 кила. Сега ще ги отворя ръката. Нека да виж, ще ми се падне. Дам да готките или легендарки. Да, не глупам, само когато не може да се падне. Не ми се падне няколко пъти, това. Падне ми се и това. Обзето всяки работи се правят тук. Пак нищо не давате. Само работните. О, взехме 4 лева хора. Виждате колко яки работи постигнете. Те някъде ще се падна третия. 64 000. Горе-долу. Ако част средствам, добре. И напълно последния. Ще ми се падне. Още два блока диаманти. И само правите така. И продавате за 2500, чек за 2500 пари, плюс 4 лега и плюс 1 стак, плюс 3 стака на чука XP ботъл. Не мога да говоря направо. И сега аз съм обновен, имам при тази игра тази седмица на различни мои приятели и те играят тук. И да не мога да живея при тях, защото не мога да нямаше. Въпреки беше голям клуб, нямаше много фолки. Въпреки това нямаше никакви фолки. Освен там някои ничове обрадили. Пък при тях си има един чест половина с фолки. Даже днес ще се кача на ТВ. И даже има наша новата поредица. И нека да кажа хомовете ми, те са 3, защото имам право на 3. И нека да кажа хомино. И факшн не е това. Ние сме 5 души, 4 сме. 5 сме. Значи тук са ми фулките. Тук още малко фулки. Тук още малко честилите. Карам много честилите. Тук има малко обрадви, малко мечове. Много малко мечове, не знам защо. Тук има фулки. Само фулки са тук. Да, тук често му се намерят всякакви работи, всякакви богатства. Това е тия работи. Аз не искам подрежда, защото нали вчера мога да добавих и нямам деца какво става. Още долу добре нямат значение хора. Тук има някакви чести да стили с тък нещо, което си явно е това. Ето е но добавя ето жужака. Да. Това е много често, само бъдъците. Няма нищо даже. И нека да кажа първо хом и другия хом, който е виден само аз и този жужака. Ето за този хом. Той вчера ме телепортира. И да, така. И това виждате тук, не знам, да, тук са много някакви също. Ето остатък е. Да. Явно е попал. Общо взето, имаме яки работи, даже не пробвам. Ето ги пути. И също има и първи много често, не знам що. Само колко държа. Нямаме нищо. Има голдбукове. Вика ще ги взема. И съм правила легендарка. Има някакви ябълки. И тя. Много сканвам, значи. Колко това ще взема. Тайно ще не го е видял. Добре хора, къде да има нищо. Тук имаш някакви части. Протройки.
Ще ми отбук. Да, това още. Майко само когато е. Добре, хора. Сега ще пише, защото просто ще се продавам тия работи. Утре ще продавам само тия. Добре, взехме 2300 пари. И последния хол. Аз ще ви покажа. Ето аз и сега обрах. Бая голямо съдържа от 20к. Тук има както стерно. Ето да. Може би тук трябва да си добавя време. Тук аз сега ставам по 20 минути и събрах само 6к. Пък, ето тук се събират много пари, тук се събирам всяко набиране, се събират 20к. И да, хора, обзето ще пипа. Надявам се да ви е харесал, а да се харесате за още епизоди на Love PvP. И следващия епизод сигурно ще е на PvP. И да, чао!